Здравейте, вие сте с Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Вече сме във втората част на предаването. Добър ден и на нашите радиослушатели на 105.6 на честотите на град София, радио новините сега. Преминаваме към следващата тема. Красимир Йорданов, финансист е тук при мен. Здравей. Здравейте. Благодаря за приятата покана. Да направим един обход на ситуацията на глобалната икономика и в последствие ще акцентираме и на една сфера, в която ти, можем да кажем, специализира в последните няколко години. Става дума за енергийния сектор. Но като за начало, една бърза снимка на това, което имаме в момента като данни, като резултати, защото специално по отношение на Европа, вчера излезаха едни данни, че има забавяне на растежа вече на стария континент, което така, може би, светва една лампичка. Ами като цяло през 2017 година имаше по-висок ръст на глобалната икономика, отколкото залагаха редица икономисти от Световната банка, от Международния валутен фонд, различни участници на пазара. Това обаче беше продиктувано от възстановяване на инвестициите в икономиката, които изоставаха през последните години на фона на слабия пазар на труда. Тоест тогава имахме излишък от трудов ресурс, който беше в положение на времето впряган и съответно инвестициите в основен капитал бяха доста по-малки, който притесняваше всъщност редица икономисти, че потенциалният растеж на БВП няма да е това, което трябва да бъде и в един момент ще подкопае растежа. Така че през 2017 година, освен това имахме и възстановяване на цените на редица суровини, енергийни и неенергийни, което пък даде тласък на тези икономики, които са зависими от тях. Сега това, което примерно Световната банка казва, че за първи път от началото на кризата имаме функциониране на световната икономика на равнището на потенциалния брутен вътрешен продукт, което означава, че от тук наситне няма на къде да расте. Няма на къде повече. Да ускорява по-скоро. Да ускорява, да. Освен ако този потенциален брутен вътрешен продукт не се разшири, което означава бизнесът да започне да инвестира в нови технологии, да се увеличава производителността и със съществуващия ресурс, който е трудовия ресурс, да имаме повече производителност, повече брутен вътрешен продукт на глава от населението. На практика може да се случи поради инвестициите, които се правят. Да, но това изисква време. Едва миналата година започнаха така по-осезаемо да набират скорост тези инвестиции. До момента от кризата насам, всъщност компаниите до голяма степен инвестираха в това да намаляват разходите. Отколкото, нали, да... Да оптимизират. Да, да оптимизират. Така че нормално е през тази година, освен това, прогнозите са, че ръстът на световната икономика ще бъде по-слаб, отколкото през 2017-та. И тук вече трябва да се спомене всъщност това, че през последните 10 години нямахме криза, дефинирана като две поредни тримесечия на спад на брутния вътрешен продукт, последователни, което пък се е случило доста рядко в историята, откакто имаме данни за икономиките, което пък следва да загатне, че може би сме в края на икономическия цикъл и колелото би трябвало да се завърти наобратно, т.е. да ни очаква евентуална една рецесия. Сега това дали ще стане тази година или друга кога година. Кога ще се случи, няма ли може някой. Това, както се казва, е въпрос за милион долара, дори за милиард. А по-важният въпрос, поне според мен, е ние подготвени ли сме за това нещо, защото много експерти алармират, че това в крайна сметка, когато иде, но все пак ще дойде в един момент. По-малко сме подготвени, отколкото преди кризата, тъй като за да могат този растеж, който беше след кризата, беше до голяма степен изкуствен. Какво имам предвид? Това, че всъщност изключително меката политика на централните банки, комбинирана с дефицитно харчене от страна на правителствата. Даже напоследък постоянно ни заливат с редица западни медии с информация това колко милиарда и трилиона нараства дълга на Америка, поради това, че се харчи дефицитно. А точно би трябвало да е обратно. 21 трилиона ли вече достигна там някъде? Да, принципно трябва да я сравняваме с нивото на брутния вътрешен продукт, да, тъй като и той също е толкова милиард. Да, за да е обективно, да. Обаче, в крайна сметка, трябва да се прави наобратно. Т.е. когато имаме ръст на икономиката, трябва по-малко да се харчи, а когато имаме спад, вече тогава се засилва дефицитно харчене, но това е, разбира се, в развитите икономики, където институциите работят. Не за развиващите. Това не се случва и в развитите икономики в момента. Да, това може да се спори на тая тема, но в общите линии да, може да се каже и така. Но пък това в изключително голяма степен може да се каже за развиващите си икономики. Да. Затова са и развиващи, защото институциите са слаби.
Значи не мога да се представя, примерно, България да харчим дефицитно и да се надяваме, че нещо се оправи в дълъг срок. Нали, няма как да стане. На първо място реформите. На първо място, да, разбира се, трябва да са реформите. Но това, това зависи до голяма степен и за Европейския съюз, където пазарът на труда въобще не е толкова гъвкав, колкото се предполага, че трябва да бъде. И, и всъщност, той и Драги много пъти го е казал, че Европейска централна банка, каквото и да прави, всъщност проблемите са структурни. И докато нямаме тези реформи, ръцете на централните банкери са вързани. Разбира се, сега, ако стане още една криза, централните банкери това, което могат да направят, е конкретно Федералната резерва е да смъкне лихвите, защото те започват. Защото да може, но в Европа няма накъде повече. В Европа няма накъде, но пък може да се печатат допълнително пари, да се изкупуват активи, така че има. Има все пак някакво то, то вероятно има някакъв буфер. Въпросът е, че това нещо не завърта ли още повече колелото в тази посока, в която не искаме да се случват нещата? Зависи по какъв начин ще бъде направено. Всъщност, примерно в Штатите, това печатане реално, тия пари не се завъртаха в икономиката, ми отидоха в надуване на балони в облигационния пазар, например. Най-вече, да. Така че и поради тая причина всъщност нямахме инфлация на потребителските цени. Тоест такава каквато иска Централната банка, която е 2%, 2% и половина на година. Имахме дефлация и около, ръст около нулата. Поради това, че всъщност така наречения паричен мултипликатор или парите, които се въртят в икономиката, бяха недостатъчно. Но това всъщност беше резултат на голямата задлъжнялост на частния сектор. Не само на правителство, но и на частния сектор. И за да могат да оправят балансите си, домакинствата, както и фирмите, всъщност те предпочитаха повече да има спестявания, отколкото да се харчи. Това беше в самото начало на кризата. Сега в момента вече икономическият растеж в някакъв степен, доста по-голям степен, се движи от потреблението. Тоест, което пък според част от експертите е може би един гарант, че ситуацията няма да бъде чак толкова тежка, колкото беше през 2008 година. Можем ли да се съгласим с тази теза? Ами това също е трудно. Да, едва ли ще бъде толкова тежка, тъй като тогава имахме така доста тежка финансова криза и всъщност цялата банкова система в света беше на ръба на фалит. Тоест банките трябваше да затворят, което всъщност ще да бъде да означава абсолютен колапс. Тъй като съвременното банкиране и съвременната парична система така е организирана, че няма как, не можем да работим без разплащания, да. Без налични, без банкови карти, без да теглим пари от банкомата и така нататък, което при фалит на банки беше гарантирано. Така че в момента, ако имаме криза, тя би била по-скоро в резултат на това, че ще имаме недостатъчно търсене или пък свръхпредлагане, което реално няма да е в такава степен голям спада, колкото беше 2008 година. Напомня на нашите радиослушатели с Красимир Данов коментираме темата по отношение на глобалната икономика. Аз в началото загатнах, че ще коментирам и енергийната тема. Сега може би е момента да се насочи към нея, тъй като тя е изключително важна в няколко контекст. От една страна политическия контекст, защото Близкия изток и събитията там влияят неминуемо изобщо на ситуацията на целия пазар. И в друга страна, разбира се, и нещо, което и самият ти коментира, но в друга насока по отношение на инвестициите. Защото инвестициите в тази сфера като че ли са изключително мащабни и естествено важно е какви резултати дават в крайна сметка. Правилата на играта там промениха всъщност американците и с шистовия добива на шистов петрол и газ, съответно. Позволявайки това, всъщност Америка се върна на световния енергиен пазар и стана така доста голяма сила, което пък намали влиянието на ОПЕК. Сега колкото и ОПЕК да спекулират, че намаляват добива и влияят на пазара, това е доста ограничено влияние всъщност имат. В момента цената на петрола се движи точно от тия геополитически напрежения, които са в Близки изток. И може би от суровия петрол от $65 до сегашните 72, този марш се дължи точно на тези... На политическия... Да, на политическия риск. И свързани с това шокове на предлагането, т.е. може да имаме спадове от страна на предлагането, което да означава, че всъщност петрола трябва цената да се качи. От друга страна пък имаме, понеже 2017 донесе по-голям ръст от очакването на световната икономика, имаме по-голямо търсене на петрол.
Това също подкрепи цената на петрола. И от трета страна, аз това, което съм преди време бях писал един анализ, че пределната цена за добив от нов кладенец в щатите, шестов петрол е 60 долара, което означава, че в крайна сметка под тая цена, нали, няма как. Трудно, да, трудно може да имаме. 60 долара, въпреки всичките инвестиции, които бяха вложени в последните години. Така, това беше преди в началото на, минало, на 2016 година, да. Което означава, че от тогава са минали 2 години. Тази цена, вероятно, това не съм гледал, но вероятно най-вероятно може би е по-ниска. По-ниска, да. И все пак тази цена, колкото и да е тя, 50-60 долара, е много над това, което имаме в други държави. Това, което си мисля, че се случи, е когато геополитическия риск спадне, ако спадне въобще, и нямаме шокове на предлагането, така наречените, цената на петрол ще се върне доста под 70, дори около 60 долара. И все пак важен момент е и тъй наречената електрификация, най-вече на превозните средства, която и естествено всички алтернативни източници на биване на енергия, като вятър, слънчевата енергия, те как биха могли да повлияят в бъдеще, защото коментираше се преди няколко години, когато стана бумът, включително и тук в България, по отношение на соларни панели и всякаква ВИ енергия, че ето сега доларът пада, той стигна наистина рекордно ниски стойности в един момент, около 30 долара беше, но се очакваше, че тази цена ще се задържи ниска, защото вече светът няма да има нужда чак толкова от петрол. Конкретно за алтернативните източници на енергия на електричество, соларни и вятърни, те не влияят, не оказват влияние върху петрола, те оказват, може би, влияние върху, не може би, но оказват влияние върху природния газ, тъй като природния газ е съществена част от енергийния микс на всяка страна. Да. Почти всяка страна. Така че те имат значение за природния газ. Независимо от това, те влияят отрицателно на търсенето на природен газ, но тяхното въвеждане в експлоатация се цели нарочно от правителствата, за да може енергийният микс да бъде по-балансиран на всяка страна. И по този начин да се избегне зависимостта от вносната суровина. Знаете, Русия захранва много голяма част от, да, природния газ в централна и източна Европа. Да, по-малко в Западна, но до голяма степен в централна и източна Европа, което пък всъщност да означава повече политически риск. Тук е момента да кажем, че американците пък изнасят втечнен газ за Европа, започнаха да внасят, така че те в един момент ще станат така, доста голям фактор. По отношение на електрическите автомобили, те са доста малка част в момента от автомобилите като цяло. Сега те имат голям ръст, голям потенциал за растеж, поради това, че са подкрепени от правителствата с различни видове субсидии. В един момент това също ще натежи в по-дългосрочен план, ще натежи върху търсенето на петрол и, нали, въобще бензин, дизел. Но това кога ще стане, може би след 2025, когато би трябвало вече електрическите коли да са доста по-евтини, отколкото са в момента. Тоест очакванията за петрола и всичките петролни продукти по отношение на тяхната цена, по-скоро в следващите няколко години се задържи настоящите нива. Да, да, общо взето. Да, такива скокове, защото имаше един период, които бяха около 120 долара. Възможно е да има скокове, ако има така наречените шокове на предлагането, т.е. тук имаме най-вече поради политически, политически фактори. Различни други причини, да. Един поглед вървиме постепенно към финала на нашия разговор, един поглед към изобщо към глобалната икономика в бъдеще, да коментираме. Естествено, ние казахме, че се задава така, може би, една рецесия. Естествено, важният момент е до кога това нещо може да се случи в обозримо бъдеще. Това, което всъщност може да, така да кажем, да спаси, нали, световната икономика, е нивото на роботизация, т.е. изкуственият интелект, който ще спаси икономиката, защото има всякакви мнения, които така казват, че това по-скоро може да зароби икономиката. Ами така са говорили на времето при индустриалната революция, обаче всъщност това не се е случило. Самата роботизация и въвеждането на повече изкуствен интелект, да, нали, ще изчезнат доста професии, обаче пък ще възникнат нови, които трябва да обслужват новите реалности. Но в крайна сметка нетният ефект е положителен, поради това, че всичко ще стане много евтино, както става след индустриалната революция. И съответно, нали, това си има и своите собствени предизвикателства. Ако се случи, сега тук може би да кажем проблем е, ако
се случи изключително бързо, така че съществуващите трудови ресурси, нали, да не могат да реагират. Да не можем да реагираме, да се, така, да се преквалифицираме бързо, за да можем да отговорим на новите реалности. Но пък аз не мисля, че така ще се случи. По-скоро ще става бавно и постепенно. И този скок няма да е лавинообразен. Ами, постепенно ще става във времето. Добре, много благодаря. При нас беше Красимир Данов, който е финансов експерт. Коментирахме ситуацията в световната икономика като цяло. Губи ли ритъм световната икономика и, разбира се, еволюцията в сферата на енергетиката. Една сфера, която самия Красимир специализира. Толкова с тази част на бизнес дели. Сега предстоят реклами, новини и отново тук в студиото.